препоръчителен родителски контрол. Здравейте, студенти! Който е на филм? Лекциите на професор Математиков. Физиката е винаги добре да се практикува с партньор. Когато взех книжка за математик, взех и книжка за мотоциклетист. Днес има една голяма сватба в университета и се съженат около 270 млади студенти и студентки. Тази секта има традиция при сватба да се трошат стъкла, прозорци, чинове, врати и да се хвърлят на купчини. Ти не ми каза! А Никола къде е? Никола кой? Дължанов! Вътре има пулю. Съм малко притеснен, защото не знам за коя точно ще ме оженят.